Отиваме към климатолога Христо Попов, който е на пряката ни линия, за да ни каже колко време ще продължи това застудяване, тези минусови температури. Да, те са нормални, с оглед на това, че се намираме в зимните месеци. И все пак опасно време е рано сутрин с сериозни минусови температури и заледяване по места. И в столицата днес имаше проблеми на места. Отличен опит, разбира се, го казвам. Беше си заледено. Здравейте, господин Попов. Радвам се да ви видя. Давайте с вашата прогноза и, разбира се, надявам се да можем да получим успокоение от вас, климатолозите, за това какво предстои. Добър ден от мен. Като цяло тази обстановка ще се задържи поне до следващата седмица. 17-18 януари всяка сутрин ще бъде такова замразено, заледено, докато не си почистим тротуарите. Това ще се налага още на няколко пъти да го правиме, защото ни очакват такива снеговалежи, както на 12 срещу 13. Очакваме един така по-слаб снеговалеж, който ще обхване предимно Северна България. Така и на 16 се очаква един снеговалеж, който да обхване цялата страна и ще бъде доста интензивен. Той е свързан с преминаването на циклон, по който в Югоизточна България се очакват пък да паднат едни валежи, които ще бъдат така интензивни и могат да причинят малко неприятности в района. Както знаем, септември месец там имахме доста сериозно наводнение при преминаването на един така доста мощен циклон. Така че по отношение на снега и на ниските температури рано сутрин ни очаква така дни 10 дена изпитания, ако мога така да ги нарека, след което пък вече към 20 януари се очаква нахлуването на топъл въздух, който значително да повиши температурите, като максималните ще достигнат до 10 градуса, а на някои места в страната и над 10 градуса. Тоест, сериозно застудяване, което ще продължи до 17 януари. Оттам вече започваме да усещаме едно затопляне, което по места може да достигне и ранна пролет температури. Поне по отношение на максималните температури, да, очакваме едно затопляне, което така малко да ни отърва от студа и да ни даде възможност да си поемем въздух, така да се каже. Вероятно за нова порция за студяване. Вероятно за нова порция. Като цяло януари месец се очертава доста динамичен. Като нищо чудно, снеговалежите, циклоните, които ще се формират, да са и малко повече в момента, моделите да не успеят да предрекат всичките възможни вариации, които могат да се случат в района на Балканския полуостров, особено в южната част, южно от Гърция. Според мен е възможно формирането на още няколко циклона, но това е така в сферата на предположенията за периода 17-18. Да. В този ред на мисли, да очакваме ли снежни бедствия? Не, изключват ли се такива природни явления? Чак като бедствия се надявам, че няма да наблюдаваме. За съжаление, тези 5 см сняг, които наблюдаваме в момента, ни вкараха в една ситуация, която и вие казахте. Тротуарите са заледени, преминаването опасно. Моят личен опит от тази сутрин на 4 пъти се разминаваха с много сериозни падания. Не знам Софийска община и отговорните по въпроса какво правят по въпроса, успали ли са се, въобще чули ли са прогнозите на колегите, но положението е страшно и оттам Пирогов очаквам да има малко повече задължения по този повод. Да, не само тротуарите, тук ще добавя, че и пътищата в самите квартали също не са разчистени, а там вече самите пътища. Ми звучи странно да зависи от нас гражданите да си ги изчистим. Да, ще си изчистим пред вкъщи, би следвало да си изчистим и тротуарите, които са пред блоковите ни пространства, но за пътищата вече отговорността е на общината. Слава Богу, да, основните пътни артерии в София бяха разчистени, но говоря за между блоковите пространства. Между блоковите пространства на някои места още не са разчистени клоните, които хората са си разчистили от предишния снеговалеж ноември месец, който ги изпотруши. Така че има и такива задръстени улици. Благодаря ви много, господин Попов, за тази експресна синоптична прогноза в по-дългосрочен план. До 17 студено, след това известно затопляне, което така ще ни позволи да си поемем глътка въздух за последващото застудяване. Това е положението, уважаеми зрители. Зима е все пак. А